Здрасти, мастърчета! Да, вече канал ми не е само стампата, а мастер стампа без ВП, защото така. Днес искам да направя една реакция на един клип, босът на клиповете, защото този човек не съм гледал клипа, съм постоянно във всички социални мрежи намирам боса на клиповете, реакция на боса на клиповете. Искам па и аз да изгледам този клип, ма не ми се реагира сам. То всъщност аз пак ще си реагирам сам, нямам приятели. Така и, нали, нека започва видеото. В момента записвам това от телефона, защото забранен ми е лаптопа, знаете, отминали клипове. И започваме. Чакай! И така вече прехвърлихме се в YouTube. Чакайте, обаче трябва да преместим фейскама, защото няма можем да натискаме тук тия за търсачката. Така вече ни трябва със сигурност и натискаме босът на клиповете. Така. Бе трябва вече да е това. Нали? Да го пускаме. То клип е за идиотите, тапасите, да пишат зли коментари. Едно ще ви кажа, чай са да ги прочета всички букуци, които не знаят откъде са. Половината са играят в Майнкрафт и... Как така, които не знаят самите те откъде са? Са някакви лумпени, де стоят по 30 часа на ден компютъра, въпреки че няма толкова за нормалните хора. Значи, Алекс, Евил Плей, БГ, Дино, Чонов, Сейсен, Венелин, Генин и Георгиев. Всичките букуци, едно ще ви кажа, ще правя по 10 клипчета на ден, ще правя, ако ще по 20, само за да ви дразня. Скрийте се, вие горете в кофа горете, разбрахте ли бе? Не. Толкова сте жалки и тъпи, толкова сте прости, че не знам какво да кажа даже за вас, бе. Знаете ли колко сте тъпи, бе? Не! Ето, казвам го пред целия народ, ако ще президента да ме гледа. Вие сте едни тапаци, които не знаят какво да правят, разбрахте ли? И никога няма да ме спрете. Ще правя по 40 клипчета на ден. На месец ще имам хиляди гледания, само защото съм направил 100 клипчета. Разбрахте ли? Не ме интересува нищо за вас. Пишете си, ако щете 100 коментара, пишете зли. Знаете ли колко сте жалки? Повтарям го за трети път. Жалки сте, жалки сте, жалки сте. Тъпи сте и сте жалки, едни идиоти, дет не знаят. Майка ти жалка, бе! Окей, мастърчета, това беше клипа. Надявам се ви е харесал. И ако е така, абонирайте се, харесайте, коментирайте, споделете и вижте следващото видео, че е малко. Аз бях Мастер Стамба, вие бяхте моите мастърчета и ще ми следващия клип. Чао!